Ако мисълта, че животът ти е труден, те плаши, чуй това. Понякога ситуациите около нас стават напрегнати и тревожни, а ти се чудиш как ще се справиш с всичко това. И без да усетиш, започваш да реагираш според случващото си. Настроението ти то се вдига, то пада, спокойствието ти изчезва, реакциите ти не са избор, а отговор на всичко около теб. Повечето хора блокират и започват да реагират автоматично. Реагират на хората, на обстановката, на думите, които чуват. И без да го разбират, са като в функцията на термометър. Просто отчитат какво се случва навън и го приемат за свое вътрешно състояние. Но има и друг начин да живееш. Да бъдеш не термометър, който отчита външната температура, а като термостат, който регулира до подходящите градуси и умее да ги поддържа. Така няма да чакаш всички да са добре, за да си добре и ти. Няма да се променяш според настроението на другите. Когато влезеш в напрегната среда, ще внасяш спокойствие, а в хаоса ще оставаш стабилна. Това е вътрешна позиция и тя се тренира. Въпросът е, ще продължиш ли да реагираш на живота или ще започнеш да го водиш? А аз съм тук да ти кажа всичко това, защото ти си ценна.